знам аз тия ред и дисциплина? Ето ще ги научиш, това нещо ще покажа. Добре, ама аз ви казвам, че примерно закъснявам сега за... Да. Много се радвам, че закъснявате. Значи, ако закъснявате, трябва да 50 да ви закарам. Вместо да си пуснете автомата, аз ще ви дам 4. Аз го пуснал, бе, спокойно, бе. Само ти казвам урока какъв ти на тебе. Ама вие кои сте ви дадете урок за Моля? Учи на етика и правила в движение в таксическата среда. Ама къде ги пишат тия правила? Има ги написани. То първо, че това не е официална стоянка тук. Аз не знаех, че това е Това стоянка. са неписани правила. Ти сега, ако отидеш в две фирми да си купуваш нещо и кажеш, на тая тук не ми харесва, отиде в другата, връщам се, браш ми по-хубаво, няма ти да нищо. А фирмата... Мислите ли? Малко история сега, слушай ми, ти си по-малка. Понеже говорим за таксита. Аз не ги уважавам таксита, такива като тебе. Ги мразя таксижиите. Аз нямам нищо против Аз ги мразя, таксиджиите. аз съм 30 години съм тук в тази фирма. Хора като вас, които ми искат 4 лева вместо нормалната цена, за да ме закарате до място, за където закъснявам, Ще важно. закъсняваш, минеш 50 лева, тогава ще ме закъсняваш. Няма да закъсняваш. Аз за 50 лева ще ударя един спринт през парка и ще стигна. Хубаво, радвам се за тебе, да си подариш хубавата фигура. Да, както има такъв случай. На Монтевидео или в 6 без 25 минути каза, влизате, ще ме закарате ли до 6 без 5 до летището? Аз мога да ви закарам. Ще ви дам 500 лева. И го закарат 6 без 10 минути. Той накрая вика, много ви моля по-бавно. По-бавно да не катастрофираме. Аз съм професионалист. Аз съм такси драйвер, не съм таксиджия, нито копърк. А таксито, което се водите, това е фирмата, която датира от 58 година в София. 9 коли са били. 9 таксита. Благодаря ви за историята, ама това да променя факта, че ми искате различна сума от тази, която... Ма напротив, ще ви искам тройно. Вие ме прескачате. Ама откъде да знам? Ама ето се науча. Пак ме дразните. Ама вие ме прескачате, аз даже не трябваше да ви пусна въобще на феста тук. Повярвайте ми. Аз откъде да знам, че ви прескачам? И как? Аз ще знам. Он я върти, ти виж, може ли? Той вика, не може. Докъде? До американското посолство. Не може. Излизай. И ти идваш при мен. Много грозна работа. Добре, съжалявам, грешката е в мене, ще знам. Значи, кажете ми всичките стоянки в София, за да знам аз, че хората там си имат подредба, има си първи, втори, трети, четвърти и ако прескочиш някой, ще трябва да плащаш тройно, нали? Тройно, четворно. Даже въобще не трябва да плащаш. Въобще не се качва. Най-добре. Добре. Ето, с тебе ще станем приятели накрая. Да. Ох, бе.